И здравейте хора, днес ще снимам на Майнкрафт. Каналът се създаде преди около 10 минути. И това е трети клип. Да. Голен Алекс БГ Греймър. Той е малко говори много глупости. Снима клипове най-много на балонката. Опа, грешен свят. Най-много на балонката и така. И тук що изтегли мобизена. Би трябвало да ми е кой да знае. Който аз създадох. Да, това е. Нека го почнем. Вещица. Така че, не очаквайте много геймплей в този канал. Ще има и футболни видео, яки неща и други подобни. Това е епизод първи. Така че ще има още епизоди, само това е един пробен. Хайде, чао!